Дете на една година е с тежки наранявания, след като велосипедист го прегази и избяга. Инцидентът стана в оживен парк, пълен с деца и възрастни. Бащата на детето издирва велосипедиста в социалните мрежи. Успя ли полицията да го открие и какво е състоянието на детето? Наталия Герджикова с отговорите. Слушаме те. Добър вечер. След като велосипедист вчера прегази дете в Южния парк, извършителят все още не е открит. И как точно е станал инцидентът? Малката Тея излязла с майка си да си играе на една от тревните площи тук в парка. В играта си стъпва една крачка на алеята, а отгоре идващ велосипедист я прегазва и минава през нея. Вижте повече. Аз съм баща на тъй нареченото прегазено дете вчера в Южния парк. Инцидентът станал около 18.30, когато в парка е пълно с деца и родители. На тази поляна тук те са си играли до момента, в който дъщеря ни Тея не прави една крачка в страни от поляната, където в този момент я връхлита велосипедист с бясна скорост. Той я удря, прегазва я буквално с предната гума на колелото. А с задната гума, слава богу, не е успял да прегази телцето на Тея, ами я е влачил 1-2 метра по асфалта. Велосипедистът се качва на колелото и изчезва, а малката Тея е настанена в Пирогов с няколко фрактури на единия крак. Бяхме в противошокова зала, където тя живя така ни много високо стресови 24 часа. Диана също се страхува от велосипедистите в парка. Той в момента в такава възраст, когато иска да опознава всичко, иска да го пусна да ходи. Аз не смея да го пусна да ходи свободно, просто защото не знам в кой момент ще изскочи от някъде някой с колело и няма да го види. Според колоездачи трябва да има обособени зони, в които да се движат само велосипедисти, както в чужбина. Едно времето ми бех учи, че като видите топка, след топката тича дете. Трябва да направят специални места, за където да карат тези с колела и други места, където да могат да играят малките деца, защото примерно има едно малко бебе там и то не разбира и може да се изтича е така тук и някой с колело да мине, като сгаси пак да го сгази и да избяга. Мирослав е подал жалба в полицията, но извършителят все още не е открит. Апелът на родителите на Тея и на МВР, ако разпознаете мъжът от снимките, да се обадите в най-близкото район. Благодаря ти, Наталия Герджикова, по тази тема. Отново